7 стъпки към здравето. Слънце, природа и паневритмия. Следват цитати от учителя Петър Дънов. Видите ли, че слънцето изгрее, дайте му гърба и кажете: искам да ми направиш една разтривка. Наистина, няма по-добри масажи от тия, които слънцето прави на гръбначния стълб на човека. По-добър масажист от слънчевите лъчи, които действат от сутрин до обяд, няма в света. Когато се грееш на слънце и използваш слънчевата светлина, ти трябва да мислиш за светлината и в това време умът ти трябва да бъде в главата. Когато се лекуваш на слънчевата светлина, ще мислиш само за светлината, за нищо друго. Достатъчно е да концентрираш ума си половин час към слънцето и слънчевата светлина, за да имаш резултат. Хвърлете черните очила от очите си. Човек трябва да гледа направо през очите си, ясно, без прегради. Душата да е отворена и свободна, на всичко да се радва. В бележка под линия цитат от Рудолф Штайнер. Слънцето не може никога да изпраща само физическа светлина на Земята. Най-горещото и пламенно чувство на любов невидимо се намира в слънчевата светлина. С нея към Земята се излучват силите на престоли, серафими, херовими и всички йерархии на висшите същества, които обитават Слънцето и нямат необходимостта да притежават друго тяло, освен светлината. В слънчевата светлина се излучва духовност към Земята. Тази духовност, ако можем да схванем не само слънчевото тяло, но също и слънчевия дух, е любовта, която протича надолу към Земята. И хората са за това тук, да поемат в себе си топлата любов на божествеността, да я развият и да я отвърнат. Край на цитата от Рудолф Штайнер. Вглеждайте се в природата, изучавайте я, за да можете да се ползвате от нейните сили. Който се стреми към природата и желае да се свърже с нея, нека всяка сутрин, особено през месец май, да става рано и да излиза на разходка на чист въздух, преди да е изгряло слънцето. Същевременно ще се ползвате от ранните слънчеви лъчи, които действат благотворно върху организма. Ставайте сутрин рано преди изгряването на слънцето, за да приемете неговата благословия и след това започнете работата си. Възстановете връзката между организма си и слънцето, както между душата си и Бога. Избягвайте временните връзки с хората, за да не се натъквате на дисхармонични състояния и противоречия. Добре е да се греете на слънцето през ранните часове, най-късно до обяд. Пазете се от следобедните слънчеви лъчи. Когато искате да се лекувате със слънчеви лъчи, най-добри часове са от 8 до 10 часа сутринта. Даже и в облачно време можете да излизате преди изгряването на слънцето и да концентрирате мисълта си в посока на изгряващото слънце. Облаците пречат само да видите слънцето, но неговите жизнени енергии минават през тях. Чудни са хората, които и при най-малкото неразположение търсят лекар да им прави масажи и нагревки. Бог е поставил слънцето на небето, човек да се грее на него, а той търси да се нагрява изкуствено. Това не е лекуване. Ако се грее човек всеки ден по половин час на слънцето съзнателно, с участието на мисълта, ще придобие повече, отколкото да търсите лекарите какво казват по този въпрос. През 1914 година аз исках да дам едно благо на хората, за което им препоръчах да се греят на слънцето. И те така изопачиха това нещо, че вместо да се греят, някои от тях започнаха да се кланят на слънцето. Няма защо да се кланя човек на слънцето, освен на Бога. Само първата причина, само вечният, който регулира всички неща, само той е достоен да му се кланя човек. Иначе нито на луната, нито на месечината, нито на когото и да е трябва човек да се кланя. Човек може да се кланя на когото иска, но това не е правилно. Поклонението, служенето на Бога се отличава по това, че онзи, който се кланя на Бога, той му дава живот. Вие седите вкъщи 2-3 дни и разбира се, ще имате на разположение. Може и да се скарате с 10 души. Тази енергия е насъбрана във вас, трябва да излезе навън. Дойде ли човек в противоречие с околните, трябва да черпи сили от природата, от камъните, от дърветата
изворите, тревите. Единствено природата може да ви помогне. Дъждът е символ на божествения живот. Една капка дъжд от 22 март до 22 септември е равна на една английска лира. Всяка капка носи магнетизъм в голямо количество. В май, юни и юли простудяване не става. През тези месеци, като вали дъжд, облечете си старите дрехи и излезте навън, на дъжда, за да ви окъпе. Паневритмия. Чрез паневритмията ще се покаже на хората как могат да приемат силите на природата. Ние правим тия упражнения сутрин, понеже тогава има най-благоприятни условия. Според закона за еволюцията, ние започваме с тялото. На всеки човек, който може да възприеме тия движения, можем вече да му говорим, защото те имат голямо влияние върху човешкото съзнание. Сила има в движенията, защото чрез тях вие ще дойдете в хармония с всички разумни същества, които се движат. В тази хармония седи силата. Ако не влезете в хармония с тези същества, вие сте неорганизирани и тогава ще живеете в света на стълкновенията. Ние правим тези упражнения, както ги правят в другия свят. Те не са измислени, те са свалени отгоре. Може да се правят и други упражнения, но ще видите разликата. Всемирното хармонично движение на цялото битие е паневритмия. Когато човек прави тези движения, той е в хармония с цялото битие. Тогава възприема Божието благословение, понеже всичко е Божие. Когато при паневритмичните движения стъпваме на единия или на другия крак, това стимулира чакрите. Става смяна на положителните и отрицателните течения, на творческите и съграждащи течения. При паневритмията мисълта се свързва с музиката и с движението. Трябва да играете, за да се подмладите. С паневритмията човек постепенно придобива мекота. Тези движения на паневритмията са разумни. Те са подготвителни движения. Те имат магическа мощ и влияят върху целия свят, а не само върху нас. В окултната наука има известни движения и ако ги правиш, те действат благотворно, магически. Паневритмията е свалена от други светове и трябва да се отворят очите ви, за да видите колко същества вземат участие в нея и присъстват тук. Това, което дават тези паневритмични упражнения, никое друго упражнение не може да ви даде, но те трябва да се правят хубаво, по всички правила. Боян Боев, ученик на учителя, казва: паневритмията трябва да се въведе във всички училища. Това е необходимо, за да се даде един нов тласък на образователното дело. Паневритмичните упражнения, понеже в тях са съчетани движение, музика и идеи, ще събудят детето, юношата и младежа за възвишените идеи на новото, ще го подготвят за културата на любовта. Музиката и паневритмията събуждат възвишеното от детето и с това го правят по-възприемчиво към висшите трептения на любовта. История на паневритмията. Първи период от 1930 до 1944 година. Възникване на паневритмията. Методи Шивачев разказва за едно невероятно видение, което е имал около 1929-1930 година на Мусала. Именно тази неземна картина в мистичната планина Рила се смята за първия известен до момента факт, който предхожда паневритмията. След препоръката на учителя сам да посети върха, през нощта Методи почувствал, че го събужда някаква незрима сила. Надигнал се и тръгнал сам в полумрака към върха. Внезапно проблеснала феерична светлина, която осветявала пътя, и угаснала, когато стигнал билото. На небето се появила голяма светлина с елипсовидна форма, сред която той различил множество същества в ефирни бели дрехи, играещи по двойки небесен танц и съпровождани от вълшебна музика. Когато се завърнал и разказал на всички преживяното, учителя протегнал дясната си ръка към небето и казал: всичко това, което си видял в небето на Мусала, ние ще го свалим тук долу на земята.
Ето какво четем на страница 105 и нататък в книгата Учителя, издадена през 1946 година, за това как е започнала да се дава паневритмията. Всички движения в природата, които имат разумен подтик, са музикални. Паневритмията внася живот, сила, радост и красота в човешката душа. Паневритмията е наука за приемане разумните движения на природата. Движението изразява реалността така както музиката и словото. При съчетание на трите – слово, музика и движение се постига пълнота, дълбочина и сила. Веднъж един от младите братя изпълни Псалм 133 с движения. Той го беше научил от учителя. Тогава почувствахме силата, красотата и смисъла на този псалм. Когато музиката се съедини с движението, тя е красива. Когато се съедини с речта, става още по-красива. Движенията вървят по същите закони, както и тоновете. Те трябва да бъдат музикални. Изгрява слънцето, праща светлина, носи радост за живота тя. Мелодията със същото просто съвършенство извиква картината на изгряващото слънце. Тази песен се придружава с широки, плавни движения, като че душата се отваря, за да приеме светлината. Учителя пояснява: като пеете това упражнение, вашето слънце да изгрее. Ние не разбираме слънцето в природата. Ние не пеем на това външно слънце. Когато това наше слънце изгрее, то ни праща светлина, която носи радост на живота. Тогава идва силата, сила жива, изворна, течуща. Като приеме тази сила, човек става един жив извор, изявление на вечния. В третата част следва текст на непознат древен език. Ако се превеждат движенията, които придружават тези думи, те означават правилно даване и приемане. Даването е начало на съзнателен живот. Учителя даде една система от упражнения, в които музиката е съчетана с движения и слово. 28 упражнения са свързани според известни вътрешни закони в една красива игра, израз на един светъл, възходящ живот. Учителя я нарече паневритмия. Той даде музиката и движенията последователно. Това голямо дело учителя създаде просто и скромно. Създаде го незабелязано. Почна го като че нещо случайно. Една топла лятна привечер ние се бяхме събрали около учителя на поляната. Наскоро беше валял дъжд. Въздухът беше свеж и влажен, наситен с онзи сладостен дъх на боровете, който му придаваше вкус на горски мед. В тревите щурчетата се обаждаха вече. Слънцето се спускаше към горите. Часовете и минутите минаваха край учителя като пратеници от далечна страна, натоварени с скъпи дарове. Всеки миг се приближаваше с почитание, слагаше своя дар и отминаваше с мълчалив поклон. Такава пълнота се чувстваше в присъствието на учителя, даже и когато не говореше. Мнозина от братята и сестрите, които присъстваха, бяха музиканти. Разговорът се водеше върху народната музика и игри, с които българският народ е твърде богат. Много от народните песни и танци водят началото си от древните окултни школи. В тях е скрито известно знание. Самите те представляват методи, с които човек може да си помогне и при разрешаване на някои задачи в живота. На народа, както и на децата, знанието за живота се предава чрез игри и песни. Традицията, живата народна летопис ги е запазила до днес, макар и изопачени и покварени от неправилния живот наред поколения. Учителя изсвири няколко мотива, които той беше възстановил и очистил, и пожела някои от братята и сестрите да ги придружават с движения. Всеки по свое вътрешно чувство изрази ритъма и музиката. Получи се пъстро разнообразие. Учителя свираше и наблюдаваше, без да поправя. После той сам показа най-простите и естествени движения, които могат да придружават една мелодия. Някои от присъстващите ги повториха. Почна се една малка работа, спонтанно, естествено, като че случайно. Това беше началото на паневритмията.
От тази вечер почна редовна работа. Тя се разрастваше като голям и хубав пламък и озаряваше лицата на всички. Идеите се зараждаха и осъществяваха тук. Тази работа увлече всички. Музикантите бяха постоянно около учителя, от сутрин до вечер. Понякога седяха с него при пианото в салона. Опитваха и записваха мелодиите, после на поляната упражняваха стъпките и движенията. Всеки бързаше да привърши обикновените си задължения и да дойде тук. Учителя даваше нови мелодии, нови движения, свързваше ги, разработваше, проверяваше, изучаваше, поправяше, докато се постигне това, което искаше. Той работеше неуморно, с любов и тази любов се предаде на всички. Създадоха се групи, които разучаваха упражненията. Имаше музиканти, които изпълняваха музиката и записваха новите песни. Изгрева се изпълни с музика, с движение, с един нов живот. Вечер до късно голямата лампа осветяваше с ярка светлина поляната. Чуваха се звуците на цигулки и китари. Разучаваха се упражненията на паневритмията. Красивата работа увлече и плени всички. Сам учителя живееше с нея постоянно. До късно през нощта, горе в малката му стаичка, се чуваха звуците на цигулката му. На другия ден той даваше нови песни, нови упражнения. Тъй в продължение на няколко месеца бе създадена паневритмията. Разучаваха я всички под ръководството на учителя. От тогава тя се изпълнява в ранните утренни часове в кръг от всички, наредени двама по двама. Един малък оркестър свиреше в средата. Учителя играеше кръга сам и показваше упражненията. Най-старият открит до момента автентичен документ от времето на даването и първоначалната работа върху паневритмията е нотният текст на първия ден на пролетта, упражнения 6, 7 и 8, с дата 19 май 1932 година. А на 15 юли 2006 година Благовест Жеков и Ефросина Ангелова Пенкова, преглеждайки архива на Мария Тодорова, се натъкват на първия нотен запис на упражненията отваряне, освобождаване и пляскане, които тогава са дадени с четен брой тактове – 38. От спомените на Боян Боев за съборите през 1933 и 1934 година на Витоша в местността Яворови присои ясно проличава, че паневритмията вече е била неотменна част от ежедневието на братството. Ето част от разказа му. Програмата тук беше почти като на Рилските езера. Имаше общи обяди, вечерен огън. Всяка сутрин се изкачвахме на една полянка над нашия стан, дето при изгрева на слънцето правихме молитва. След това изпълнявахме паневритмия на същата полянка, изравнена специално за целта от нас. В тая вълшебна местност се редяха красиви дни, изпълнени с духовни занимания. Сутрин от едно възвишение посрещахме слънчевия изгрев с молитви и песни. Често при изгрев учителя държеше беседа. След паневритмията провеждахме интересни разговори с учителя или подхващахме обща работа за обзавеждане и хигиена на лагера. Вечерният огън, на който присъстваше винаги и учителя, беше един красив завършек на деня. Следват цитати от беседи на учителя, свързани с началото на паневритмията. В лекция на общокултен клас от 26 юли 1933 година учителя споменава за нивото на игра на паневритмията от този начален период. Стани сутрин рано, направи съзнателно упражнение заради Бога и заради себе си. Като играете музикалните упражнения, избирайте се за другар този, с когото си хармонирате. Ако не си хармонирате или се смущавате, не трябва да играете заедно. Като ви наблюдавам, виждам, че сте станали обикновени хора. Затова и песните, и гимнастическите упражнения, всичко сте довели до изглаждане. Така сте ги изгладили, че аз сам не мога да ги позная. Не се свири, нито се пее така. Тъй както са дадени упражненията, гимнастиките, в тях е вложен дълбок смисъл. Не спазвате ли този смисъл, нищо не можете да постигнете. В разговор с учителя от 12 септември 1933 година, изпратен от Димитър Звездински до Елена Хаджи Григорова, намираме:
Трябва да знаете, че в упражненията има една опасна страна. Аз я наричам инертност. Тази инертност поглъща всичката енергия на човека. На 17 юли 1935 година пред учениците на общия окултен клас учителя показва едно критично отношение към начина им на игра на паневритмията. Той казва: от гимнастическите упражнения, както ги правите, аз съм крайно недоволен. Не може да имате резултат по този начин. Гимнастическите упражнения ги правите много лошо. Първите упражнения ги правите много лошо. Това показва, че въобще не мислите през време на упражненията. Един се вдига, а друг през това време се навежда и сваля ръцете си. И всичко е така объркано. Няма единство в упражненията. Какъв пример ще дадете с тези упражнения на другите? Едно упражнение трябва да се прави едновременно от всички, като че го прави един човек. Хармоничност трябва да има. А пък аз виждам, че един мисли едно, а друг мисли друго. Някой ще каже: и без упражнения може. Не, упражненията са необходими. Умрелите никак не се упражняват. 6 упражнения, ако ги правите добре, пак е хубаво. Ако ги направите с чиста мисъл, вие ще се подмладите. Едно упражнение, ако правите на ден, вие ще се подмладите с 1 година. Ако правите 10 дни, с 10 години ще се подмладите. Някой ще каже: дали е вярно? Ако аз правя упражненията както трябва, ще се подмладя. А пък щом не ги правя както трябва, то аз устарявам. И вие, ако не ги правите както трябва, ще устареете преждевременно. Съжалявам за това. Някои по-напреднали не идват на упражнения. Някой казва: аз съм напреднал и не идва на упражнения. Упражненията нека да се правят 3 пъти на седмица, но да има дисциплина. Ако не правите упражненията, не може да имате Божието благословение. През очите на очевидците. Един от очевидците на всички тези събития е Крум Важаров, който споделя следното. В братството съм още от 1927 година. Първите упражнения учителя почна да ги показва още през тази година. Когато той показваше упражненията, за да се заучат, аз присъствах там и играя паневритмия от самото начало. Едно лято на Рила играем на езерото на чистотата. Музикантите са в центъра, а учителя играе сам на 10 метра от тях и се движи в по-малък кръг вътре. Както играеше, той се приближи до играещите двойки. Застана до мен и започна да играе с мен до края на упражненията. Това нещо той никога не го е правил с никого. Всички се очудихме и аз по-късно разбрах защо го направи. Той е виждал, че аз съм този, който ще предаде паневритмията на младежите и трябва добре да я изуча. Не само да ми покаже едно упражнение, а да събуди в мене известни центрове. И аз се постарах да я усвоя съвсем точно. Повече от 20 години работих с младите и подготвих група, която познава паневритмията, за да може да продължи делото на учителя. Край на цитата. Първият запис на движенията, с който разполагаме до момента, е от лятото на 1933 година, 7 август. Надписът на заглавната страница е «Най-новите гимнастически музикални упражнения» и с големи букви в средата «Акумулиране и използване на енергиите на живата природа». Там са описани 28 упражнения, но някои от тях по-нататък не влизат в пълния цикъл, а други се допълват и доусъвършенстват. Има една забележка в края на последната страница. При всички упражнения се тръгва с десния крак. Същата забележка се появява и в изданието от 1938 година, но вече е сложен по-голям акцент, тъй като фигурира на първа страница отгоре. Първи печатни издания на паневритмията. За първи път цялата паневритмия е издадена през 1938 година. За времето си тя излиза като луксозно издание в голям формат. Състои се от 3 части – паневритмични упражнения, музика, разработка за 2 цигулки и трета част – принципи на паневритмията. Описанието на движенията е направено от Милка Периклиева, една от най-известните детски учителки в София.
Милка Периклиева си спомня ясно мига, в който получава поръчение от учителя за описание на упражненията. Една сутрин, когато музиката на паневритмията вече се чуваше, подтичвах закъсняла по шосето към изгрева. Минавайки покрай салона, съзрях учителя, който този път не играеше, а стоеше пред приемната и отдалеч наблюдаваше играещите. Поздравих го и за момент спрях. Бях малко смутена, че съм закъсняла. Харесват ли ти упражненията? Запита ме той. Много са хубави, учителю. Защо не ги опишете, за да могат да се разпространяват повече? Отговорих аз. Ти можеш ли да ги опишеш? Като че ли очаквах този въпрос. Ще се опитам. В мълчание разменихме някакви мисли. Почувствах се с крила. Погледнах учителя, който продължаваше да наблюдава играещите. През тези няколко минути имах чувството, че е било определено от някого да мина покрай учителя в този час и да получа тази задача. Без да споделям с никого, се залових за работа. Всеки ден записвах движенията на 1-2 упражнения. Когато бях готова с всички упражнения, занесох ръкописа на учителя и му го прочетох. По израза на лицето му разбрах, че е доволен. Иди при брат Боев, проверете ги и нека ги напише на машина, каза ми накрая той. Изпълних казаното. Заедно с брат Боев изгладихме текста и написан на машина аз го предадох на учителя. Изминаха се месеци, година, 2. Една вечер, когато минавах край салона, светна лампата пред приемната. Учителя изпращаше гости от града. Както всякога, заобиколихме го. Този път той държеше в ръка книга с синя корица, голям формат. Погледна ме, подаде ми книгата и каза: „За Бога така се работи“, наблягайки на думата „така“. От всеки звук на тази дума като че ли излизаше светлина. Приех подаръка, благодарих и несъзнателно повторих в себе си думите му, а душата ми беше пълна с радост. След този случай ясно почувствах, че ми се даде някакво благословение и успех в работата. И мълком, без думи, разбрах един закон. За Бога даром се работи и даром се получава. Нотният текст е дел главно на Кирил Икономов, изтъкнат музикант в средите на братството. Знае се, че учителя му поставя задача да работи заедно с Сен Арнаудов, тъй като той е човекът записвал по-голямата част от паневритмията при нейното начално даване. Но Икономов разработва всичко сам. По спомени на приятели, учителя му прави забележка, защото не е изпълнил неговата заръка. За третата част, принципи, отговорност поема един от най-изтъкнатите и подготвени за целта ученици на учителя – Боян Боев. В паневритмията от 1938 година има един сериозен пропуск, който се мултиплицира в следващите издания, като през първите години е търсен различен начин за неговото разрешаване. Съществува несъответствие между движение и музика в първите 10 упражнения. Имаме забележката още на първа страница, че всички движения или упражнения са на десен крак и след това описание на всички 10 упражнения, че започват на десен крак. На практика музиката казва друго, тъй като музикалните тактове на 6, 7 и 8 упражнение са нечетен брой, 3 от упражненията, 7, 9 и 10, ще трябва да започнат на ляв крак. През 1938 година в България през лятната ваканция се връща Ярмила Менцлова, за да попадне за първи път на изгрева и да впечатли всички със своите танцови умения. Когато тя изпълнява точните движения, съответстващи на музиката, без никога преди това да е виждала паневритмия, учителя казва тогава: „Вижте каква връзка има между музиката и движенията“. Точно една седмица преди да се замина учителя, на 20 декември 1944 година, когато почти е спрял да излиза от стаята си, той дава едно от последните важни наставления на Ярмила Менцлова. Мария Златева е свидетел на тази паметна среща и я разказва в собственоръчно написаните си спомени. Той казва следните думи към Ярмила: „Вие, сестра, ще оправите гимнастиките“. Тонът е категоричен и не търпи съмнение, след което учителя се обръща и се заминава. Тя в пълнота осъзнава важността на този миг
и през целия си живот неотклонно следва за ръката на учителя да направи едно подобрено ръководство по паневритмия. Последният дял на паневритмията. Следващото издание е от 1942 година и е наречено "Слънчеви лъчи, музика, движения и говор от учителя". В него се публикуват принципите и музиката на паневритмията без описание на движенията. Според Пеню Ганев, ето каква е причината за изданието от 1941 година. Много хора идваха от града за паневритмия и същевременно пееха. И зато и учителя нареди да напечатат текста ниско, защото цигулките свират много високо. Те свират октава високо. Имаме издадена цялата паневритмия една октава по-ниско за пеене, защото тя се свири много високо и да може някъде, където няма музиканти, да си я пеят и да си я играят. Втори период от 1945 година до 1989 година. Обща атмосфера след заминаването на учителя. Неочакваното заминаване на учителя предизвиква кардинални промени в средите на братството. Последователите не са подготвени за предстоящите събития, които са продиктувани от смяната на политическата система. Избира се братски съвет. Започва масирано издаване на книги. На изгрева се провеждат най-различни курсове, музикални събития и обществени прояви. Постепенно режимът започва да затяга примката около братството. Принуждават ги да се регистрират и братския съвет решава това да стане по закона за вероизповеданията, т.е. учението да се води религиозна деноминация. Закриват печатницата, която е закупена с общи средства. В самото ръководство влизат не до там предани хора на учителя. През 1947 година за Франция отпътува Ярмила Менцлова с цел да обучава френското братство на паневритмия. В Париж обаче по това време обстановката не е благоприятна. Води се кампания срещу Михаил Иванов. Това намира потвърждение в писмото на Ярмила до Боян Боев, за което съдим от неговия отговор от 18 декември 1947 година. Там той пише: "Вашето отиване там е ценно, защото вие ще им покажете най-вярно паневритмичните упражнения." Вероятно, поради дългия период и липсата на обмен между българското и френското братство през годините на войната, паневритмията във Франция не е разучена пълноценно. Това е предполагаемата причина около 1947 година да се заснеме 20-минутен филм, който да покаже как точно се играят в България всичките 28 упражнения. Картината на паневритмията в България след 1944 година е пъстра. Ето как изглежда тя през погледа на Мария Тодорова. В началото, когато се даваше паневритмията, се създаде една група, която да предава упражненията на останалите приятели, които идват на изгрева. Така, къде по-рано, къде по-късно, те научаваха упражненията и се обучаваха взаимно един други го. Обикновено става така, че всеки, който идва, хваща се в кръга, поглежда онези, които са пред него и играе според това, което вижда. Така дойдохме до там, че не всички играехме правилна паневритмия. С годините едни играеха едно, а други друго. Минаха няколко години след като учителя се замина и изведнъж на паневритмия стана някакъв спор. Оказа се, че всеки играе както си я знае, но приятелите не бяха я разучили добре. Тогава се сетихме за поръчението на учителя към Ярмила да оправи паневритмията. Тя беше балерина и хореографка. Имаше двигателна култура и знаеше от балета как точно могат да се опишат и да се дадат упражненията. Но се оказа, че и тя не ги знае добре. Тогава ние ги показахме. Аз и Елена Андреева. Намерихме и една млада сестра от Варна, Магдалена Иванова Петрова, която да ни бъде като манекен модел и чрез нея се показваха упражненията. Тя ги играе, а ние седим отстрани и коментираме всяко движение, как трябва да се играе и как трябва да се запише. Край на цитата. Елена Андреева споделя следното за същата ситуация, красноречиво описващо единомислието в кавички в новосформирания екип. Направихме обясненията и ги заснехме на снимки с фотографа Васко Искренов.
Мария Тодорова го криеше от мен, че са заснели цяла поредица от снимки, защото мислеше, че и аз ще искам да ставам фотомодел. Край на цитата. Така се ражда така наречения учебник "Паневритмия на трите или четирите сестри", който днес определени хора представят като най-автентичното и точно помагало, пренебрегвайки описанията на упражненията, под които учителя се е подписал с духовното си име Бейнса Доно през 1938 година. В този учебник проблемът с несъответствието между музика и движение е разрешен в полза на музиката. Забележката, която присъства на първа страница в изданието от 1938 година, загатва, че всички движения или упражнения започват на десен крак, вече е премахната, а упражнения 7, 9 и 10 са описани да започват на ляв вместо на десен крак. През 1977 година Мария Митовска и Григорий Кьосев се снимат в цветен филм за паневритмията с оператор Данаил Жеков, който тогава работи в Националния филмов център Бояна. Мястото е Рила, мусаленският дял под връх Иречек. Този видеозапис е един изключително ценен източник, от който може да се види нивото и начина на игра на паневритмия по времето, когато е правен. Ето някои разсъждения на Димитър Грива по отношение на пропуските, които са направени в музиката на паневритмията и корекциите, които той е нанесъл. В записаната от учениците музика има някои малки грешки, но когато тези песни попаднат в ръцете на един професионален музикант, той може да ги отстрани. Те не са фатални грешки. По този повод, за да сме по-стриктни, се събрахме около 1974 година тримата с Асен Арнаудов и Мария Златева. Много от песните са нотирани от Асен Арнаудов. Много хубаво записваше той. Беше един от най-добрите записвачи и на паневритмията, и на песните. Така тримата нанесохме някои поправки на песните в нейната песнарка. А в паневритмията аз съм направил поправките и мога да кажа кои са. Всеки един музикант ще може да ги разбере. Учителя даваше упражненията фраза по фраза. Да кажем, днеска е дошъл до една фраза, утре до друга. Така едната фраза завършва на първото време на следващия такт, ако е последна, но ако след тази фраза следва нова, от този последния такт започва друг. И затова в първите упражнения от първия ден на пролетта по едно време трябва да си смениш крака, защото се получават тек такива тактове. Това нещо съм го избегнал в моята паневритмия и ако се играя по нея, такова нещо няма да се получи. В отпечатаната паневритмия от 1938 година има пропуск – удълженията. В тази, която аз записах в Монте Карло, в моята партитура това е коригирано. Даже един научен работник, Александър Берендеев, повдигна този въпрос на една среща вкъщи. Защо се е получило това разминаване? Много просто. Така се отпечатали, както се е записало грешно тогава. Например, вчера свършва до тук, но учителя продължава нататък. Така, който е записвал, оставя този такт и започва нататък. Но трябвало е преди това да се види, че вътре в онова упражнение накрая се получават тек тактове. Ако се изсвирят всички упражнения от първия ден на пролетта, ще се види, че то цялото е на чифт такт. През два такта става всичко. Това е ритъмът вътре. През всеки два такта. Това е една фигура. В първия ден на пролетта, ако се забележи как го играят, по едно време прескачат там. Затова аз съм махнал 3 такта, за да бъдат точно нещата. За тази корекция знаят всички музиканти. Това аз го направих със съгласието на Асен Арнаудов. Той е човекът, който най-много е записвал паневритмията, повече от половината. Тогава е бил студент, а после беше в Мюнхен, след това стана професор по арфа в академията. Асен беше от музикантите, които свършиха много работа по време на раждането на музиката на учителя. Срещнахме се и обяснявахме как са станали тези неща. За тази поправка аз поемам една такава отговорност, защото е защитима от гледището на музиката. Освен това, учителя каза, че тази паневритмия ще се развие един ден. Той ни я даде като една мелодия. Няма да вземе да я хармонизира, оркестрира. Това го остави на нас. Когато ние започнем да правим това нещо, да я хармонизираме, да я оркестрираме,
ние ще намерим тия пропуски. Те са много явни, както се казва, азбучни истини. Очевидно е, че проблемът е в начина, по който е работено. Днеска е до тук, утре е до там. Паневритмията не е на един път записвана, особено от такова дълго упражнение като първия ден на пролета. Нашата работа беше да го документираме, а що се отнася до грешките, всеки професионален музикант ще разбере, че е грешка и няма да има спор. Тук някои от нашите някак фанатично държат на някои неща. Ние поправихме очевидните грешки, защото някъде може да има и печатни грешки, не само редакционни. Ние някой път акцентираме върху неща, които не са фатални. Това всеки един музикант ще разбере. Важното е, че паневритмията е издадена и е цялостна. Всяка регистрация, която ще прави един композитор или музикант, тези тактове, които аз ги махнах, 3 в първия номер и по 2 по-нататък, ще ги направят и те. Край на цитата. Паневритмията през 80-те години. Докато в България последователите на учителя са подложени на гонения и репресии и паневритмия се играе тайно в планината през август и през неделните дни в полите на Витоша, то във Франция десетки и стотици хора я играят всяка сутрин от 22 март до 22 септември, постоянно през годините. В Америка Виола Бауман издава през 1979 година Паневритмия, която е буквален превод на изданието от 1938 година. А Нина Бертоли работи регулярно в Париж със своята малка, но сплотена група. Ярмила Менцлова чака своя час да изпълни заръката на учителя, да постави паневритмията на една принципна и професионална основа. Невидимият свят като че ли временно е изтеглил своето благословение от България и с пълни шепи го е излял върху Франция и останалия свят, където учението намира своята естествена почва и условия за израстване. Ярмила Менцлова следва пътя си в живота, а именно да направи едно подобрено ръководство по паневритмия. В спомените си приятели, които са я познавали, споделят, че това поръчение е осмислило нейния живот и се е превърнало в кауза. Семейство Гобо твърдят, че Ярмила е работила дълги години над ново издание на учебника по паневритмия. Така тя, вероятно предчувствайки близкия си край, през 1982 година поканва в Париж Крум Важаров, за да завърши делото на живота си. Ето какво си спомня по този въпрос Крум Важаров. След заминаването на учителя, Ярмила започна да работи върху уточняването движенията на паневритмията и тяхното описание. Но тогава това в България не можеше да се реализира, затова тя се върна във Франция, за да може да работи и да финансира едно издание на паневритмията. По-късно Ярмила, знаейки, че съм присъствал още от самото зараждане на паневритмията и съм работил през всичките години целенасочено за нейното изучаване, след като емигрира за Франция, поиска да й помогна при описанието и уточняването на движенията. През 1982 година аз заминах за Франция, където прекарах 2 месеца. Тя беше подготвила конструкцията на книгата, а аз дадох смисъла на всяко едно движение, неговия духовен смисъл и проекция съгласно словото на учителя. Така че аз взех дейно участие в уточняването на нейната паневритмия. Аз съм съавтор с нея, макар че това не е писано. След като Ярмила уточни, написа книгата, тя я даде за печат в едно издателство. Аз се бях върнал вече в България. Но се случи най-неочакваното. Някой я удря по главата и тя си замина от този свят. Това беше намеса на тъмните сили, които решиха да я премахнат, за да не излезе паневритмията. Но тя си завърши работата като войник и плати с живота си за това. Това не е малко, да платиш с живота си за своя идеал и онова, което работиш толкова години за делото на учителя. Ярмила познаваше много малко учителя, докато беше жив. А аз съм от 1927 година в братството и съм присъствал при създаването на паневритмията от самото нейно начало и съм я играл през цялото това време и продължавам и до сега да я играя. Особено като се наложи да подготвям младото поколение. Никога не съм мислил, че ще предавам паневритмия. Даже съм се смятал за един от най-обикновените. Но учителя, който вижда далеч и знаеше всичко, че аз ще бъда този, който трябва да подготвя младите,
прояви особено внимание към мен за паневритмията. Тогава той дойде да играе с мен, за да пробуди известни центрове. И когато разбрах, че ще уча младите, тогава се наложи да проуча много добре и основно паневритмията. Аз си зададох тази задача, да я проуча основно. Разговарял съм много с Катя Грива по този въпрос. Повече от 20 години аз работих с младите и подготвях група, която познава паневритмията, за да може да продължи делото на учителя. Разговарял съм и с други братя и сестри и съм ги наблюдавал как играят. Групата на Ярмила, Мария Тодорова и Елена Андреева, които са съставили текст с обясненията на упражненията на паневритмията, съставили през 50-те години учебника, за който стана дума по-рано, и са направили снимки, не е работила професионално. По-късно Ярмила свърши тази работа. Те не са специалисти и не могат да опишат и да намерят подходяща система и метод да изложат паневритмията както трябва. Паневритмията на Ярмила от 1983 година вече е на нивото на един голям специалист. Не случайно учителя й беше казал, че ще оправи паневритмията. Край на цитата. Интересно е да се проследи изключителната приемственост между паневритмията от 1938 година и френското издание, както в философската и хореографската си част, така и в музикалната. Нотният текст при Ярмила Менцлова е препечатан същият, както е през 1938 година, но с една съществена разлика. В първите 10 упражнения е внесена корекция на 6, 7 и 8 упражнение. Осъзнавайки в пълнота проблема, Ярмила Менцлова се решава на единствения разумен изход в този случай, а именно да направи тактовете четен брой. Това решение тя съвсем не взема сама, а с подкрепата и препоръката на тогавашния елит от музиканти, начело с Сен Арнаудов. За това свидетелстват редица фактори и участници, за които остана дума и в спомените на Димитър Грива. Друг известен музикант от школата на учителя, чиято творческа и професионална реализация е също във Франция, Венцислав Янков, споменава, че има аудиозапис на Пияно и цигулка от това време, в който той участва на пияното. Този запис е също с коригирани тактове. Учителя казва: чрез тези слънчеви упражнения ние правим основа и съществата слизат и влизат в нас. Правим ли ги, противоречията се отстраняват, понеже упражненията неутрализират злото. А и великите напреднали същества също ги правят. Всички древни мистични школи са имали ритмични упражнения като метод да се възпитават учениците на школата в музика и в пластика. Упражненията, които ви давам сега, са извършвани и в древността на скрити места от велики адепти за велики постижения. Съвременната наука няма данни за паневритмията и не знае при коя песен какви движения трябва да направи тялото. Понеже сме в епохата на зараждане на шестата раса, затова се туря една нова основа на паневритмията. По-рано тя е била инволюционна, а сега е еволюционна. Древните танци са били инволюционни и в еволюцията ние събираме енергията, която сме вложили при инволюцията.